650 жители на Шумен и селата получават топъл обяд по проект, насочен към подпомагане на социално уязвими групи, лица поставени под карантина или изпаднали в затруднения заради кризата. Храната, супа, основно ястие, хляб и веднъж седмично десерт се доставят до домовете или се раздава на потребителите в обособени пунктове. Ние сме разкрили в 16 села пунктове, това са селата, в които има много потребители. Има села, които има много потребители, като казвам много, над 40, над 50, където те самите или ако се ползват от асистентска подкрепа, асистента им го получава. А в населените места, където има малко потребители, има наистина и такива села, където имаме двама, трима, се носи до дома. Но по принцип, за да се успее, това са практическите вече неща, да бъде разнесен обяда в определените часове, в пунктове, където се предоставя. Проектът «Топъл обяд в условията на пандемия от COVID-19 в община Шумен» е на обща стойност 274 933 лева. Финансирането е от Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица по оперативна програма за храни и или основно материално подпомагане. В този проект като потребители могат да се включат хора, които по принцип са с ниски, без доходи или с доходи под линията на бедността, което за 2021 година е 369 лева. Хора, които са под карантина заради COVID и нямат близки, които да могат да им помогнат с доставката за храна. И хора, които получават социално подпомагане, но имат нужда и от допълнително подпомагане. Социалният проект е с продължителност до 30 септември. Лицата, които имат необходимост и отговарят на изискванията, могат да подават документи в информационния център на община Шумен.